Здравейте, мили хора! Казвам се Наташа, за тези от вас, които не ме познават. И реших да направя това кратко видео, за да споделя с вас един мой домашен експеримент. Преди години бях прочела книгата на Масаро Емото за тайните послания на водата и тогава бях изключително впечатлена от неговите открития, от красивите снимки на кристалните решетки на водата, които той е заснел. И въпреки че аз не можах да намеря такъв микроскоп, с който да си правя мои експерименти, все пак ползвам Ганс продукти от близо година и половина и вярвам в невидимото категорично, но чисто човешкият ми ум все пак търси някакво доказателство визуално да види разликата в това, когато една вода е структурирана и когато не е структурирана с Ганс продукти. И реших да направя следното в една стъклена чаша, чисто стъкло, няма надписи по нея. Просто сложих филтрирана вода, оставих я на едно конкретно място в моята кухня и след 4 часа взех от тази вода, която ползвах за контрола, и сипах в ето тази пластмасова кутийка. Тук така има една линийка, може би се вижда. Сипах вода до тази линийка, втората най-отгоре, която е. И оставих за една нощ в фризерната част на хладилника. Тази вода ползвах за контрола, тъй като тя не е структурирана с Ганс продукт. Може да видите снимка на кристала, ледения кристал, който се получи след като стоя една нощ в фризера тази вода. След това в същата тази чаша сложих Ганс продукта, Ганс Генезис, вътре в чашката. Сипах вода да покрие шишенцето. Стоях 4 часа на същото място, където е стояла и предната контрола вода. И след това отново сипах в кутийката. Стоя една нощ в фризера и може да видите и този нов кристален блок, който се получи. Същото направих с Ганс чашата на живота. Виждате и неговата кристална фигура. Същото направих с Ганс Ормус и с Ганс Energy. И виждате резултатите какви са. Всъщност всеки от вас може да си направи този експеримент в домашни условия. Реших да споделя с вас. Може да ви е интересно. Така че ще се радвам, ако е било полезно. Здрави бъдете и не спирайте да търсите алтернативни помощници в посока на вашето здраве, в неговата подкрепа с цел превенция.